Пас добре си спря Валери, удар на Коприванов и 1-0! Гол! Гол, гол, гол! Милан Коприванов бележи! Милан Коприванов изглежда Левски напред в резултата. 25-та минута, 26-та минута на матча. 1-0 в полза на сините. Милан Коприванов. Между другото трябва да отчетем и ролята на Даниел Боримиров и на Валери Домовчински, които много добре разиграха френските защитници, освободиха простор за Милан Коприванов. На него му трябваше мъничко, за да нанесе този кинжален, този смъртоносен за Фабиен Кол. Удари така в 25-та минута на матча. Сините побеждат с 1-0 срещу Оксер. Вече французите нямат никакво предимство в резултата, който постигнаха на своя стадион Абедашан. И така, Левски Оксер 1-0. 25-та минута на матча, още веднъж 1-0 след прекрасният удар на Милан Коприванов. 1-0 за сините и 20 000 са на крака, които скандират името на Милан Коприванов. Стана дума преди мъничко за Милан Коприванов, за това огън